Здравей, Галя! Моля те се представиш с няколко думи. Здравейте на всички! Казвам се Галина Радославова, общински координатор на Има такъв народ за община Хасково. Над 50 години съм. Семейна с едно дете. Живея и тук, и в село Книжовник. По образование съм завършила стопанско управление. Една специализация имам бизнес комуникации, втора имам управление на изкуството и трета специализация имам икономика. Тоест целият ми трудов опит от около 25 години е насочен към управлението на хора, екипи, обучение, развитие и продажби, разбира се. Работила съм за много американски компании основно в България, които за съжаление не са в град Хасково, а са позиционирани естествено в нашата столица. Добре, а каква е твоята мисия в живота? Моята мисия, мислех си преди години, че е да обучавам хората. Сега обаче с времето, опита, годините и срещите ми с толкова много хора, всъщност се оказа, че не само да ги обучавам, а да давам личен пример. И това, което всъщност се изясни във времето, е, че моята мисия е да помагам на хората да бъдат щастливи. По един или друг начин. През следните 7 години от живота ми, след едно много сериозно заболяване, започнах да се занимавам с най-различни алтернативни практики. Добре, а каква е визията ти за община Хасково? Как виждаш щастието към община Хасково? На първо място, винаги съм си представяла град пълен с млади усмихнати хора. Спомням си едно време Чарка. Със сигурност всички, които са на моята възраст, си спомнят каква лудница беше в центъра, вечер особено. Сега, в 6:30, най-късно с 19:30, няма никой по центъра. Искам да видя хората обратно в града. Искаш да върнеш младите хора в града? Не искам да ги върна. Искам те да изберат, ние да създадем условия, а те да изберат Хасково пред София, пред Пловдив. Т.е. да създадем условия за работа, да създадем условия за отглеждане на децата, да създадем условия за щастлив живот. Това искам за Хасково. Искам много усмихнати хора по центъра. Твоята мисия е да правиш хората щастливи. Да. Една щастлива община Хасково. Да. Защо хората да гласуват за теб, Галя? Защото аз мога да бъда от една страна техния глас в общината. От друга страна мога да помогна по най-различни начини за промяната. Макар да звучи като клише, аз искам нещата да се случат към по-добро. Искам Хасково да е една процъфтяваща община, такава каквато никога не е била. А дали ще гласуват за мен, това не е толкова важно. Мили хора, гласувайте за когото искате. Вземете им парите и гласувайте по съвест.